Преди те те вляза. Айде, вървим там нега. Дидо да свири и влизаме. Дидо, къс станат готови, викай. Ви готови ли сте? Да. А ви? Да. Чакай, готови ли сте, защото точното нещо оправя? Предпазите ли? Обра, той качва си краката на шофьорите на начала. Чакай малко. Аз съм най-далече от тебе, колаш. Добре, айде. Давай! Иляне? Иляне, като стрелям на единично за 5 това. Не съм убит. Не си, ама спираме да се град. Айде, аз съм убит. Не това да сега не бъде. Обед! Преса! Иляне, ти стреля ли? Само пръста си бях показал, деба и в него. Иляне, ти стреля ли? Да. Значи съм убит. Да, излазай. Едновременно. Не, защото подадох се и стори ми се, че нещо удари автомата. Ако е в автомата, не си убит, бе. Айде връщай се! Бе, може да не живе. Той сега ще се измести. Къш! Чакай малко, бе. Копи. Има ли още? Има ли още? Йонко, край! Пак много си честен, бе. Автомата. Ами не бе, разтреси ми автомата, не знам от отката ли беше, от кой беше. Цялата е с придвижването, е? Друго? Още една? Ти беше човек. Тук е само усещам го как ми минава по космите, чакай. Тук има дял на мати. Ей тук. Сега направим още една и да върнем на пимбера. Чай, аз те предлагам. Айде, точно пак от към високата страна. Айде, точка, ако искате да се разминем. Тъй, напудахте ли са? Ага. Тъй, те са готови и вие сте готови. Тръгвайте! Побег!
Много закротнахте. Обед. Замръзна за умен, защото гледам, че гръмна фотографа и някой му оцели точно пръста. Има ли? Аз. Не, ти не ме оцели, аз нищо не усетих. Край. Празен ми пистола, няма патрони няма. Зато и създавам. Те държа. Както го държа, пистолета, точно в ръката ваша има. Ще свършим или? Значи не знам, да не бирали вече. Той сам си ти човек, той си Да, бе, и мене ме убиха. Няма. Защото ми заключен. Дай на газ.